Jela te pilenca pri babko, dali pen sladko, sladko. Karej si babko, karej si babko, če ti pen sladko, sladko. Dobar den, gospodin Kocev. Nema da obiđaš, ej, kreš. Dama se, gospodin Kocev. Казвай, кой искаш. Аз... такова... Зара? А, е така кажи бе, моето момче. Забегай, влизай. Значи по коридорчето, първата врата, вляво. Аре, беги, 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 беги. Останали са само 10 бири. Не знам как ще изкараме днес. Абе, Коце, шерка ти на колко е, бе? На 12 или 13, нещо такова. Мача, не почта ли? Не, малко по-голема ми се вижда. Давай, върно, на 15. Айде ти, чак! Оу! Абе, гледах по телевизора, там казаха, че вече възрастта за първи акт е 15. А, да, бе, да, акт на 15. Да не взимат книжка на 18. Полуфакт, Коце. Джи-джи-пи-джи, чунга-чанга, чагра-джугра, клецане, нали сеш? Мани ги тия журналисти, какво приказват? Това са още деца! Зара даже не говори с момчета. Ма, не говори тя. Куци, ти какъв си баламурник? В момента има при нея момче. Ей са. Базика си. Аз не се базикам, ама те може и да се базикат. Е, сега го бих то, келешка. Сбира, не, с крак ще го мача. Одобрявам. Айде! Ама ние само писахме домашни. Айде, не ви се обяснявай. Знаеш, като малък, знаеш колко домаш съм написал? Направо съм станал професор. Господин Коцев. Господи, сте, че... като ти удари един задвратник, главата ти ще стане корен квадратен. Баща ми, не дей да правиш глупости. Не, Заре. Това дето, да направите с гаджето ти, е, това са глупости. Ама гъм, ищи, това ми е гаджето ли? А не е ли? А не съм ли? Това е зубърът ми, само преписан от него. Така ли? Така ли? Това е верно много смота. Що повтаря всичко? Да. След години аз ще съм шеф на корпорация и ще имам огромна заплата. Къща, палат, хубава заплата. Физар. Аз се оженя за баровец, ще имам всичко това плюс свободно време. Пащичка. Опа. Ами класното утре? Спокойно, Заре. Коцеви сме природно интелигентни. Ще се справиш. Браво, баща ми. Утре ще имам двойка и ти ще си виновен за нея. Е, по-добре, колко да прави тройка и пак ти си виновен. Мъкни, бе, жаба! Бях да напазарувам. Значи имаш време да се фръскаш насам натам в супермаркета, а за важните неща нямаш, така ли? Бях да напазарувам. Храна! За ядене! От кога това не е най-важното за теб? Анастасия, сърдит съм ти. И сега какво още спреш да ми купуваш цветя? Защо не си ми казала, че Зара е пораснала? Ами да беше общувал с децата ни, щеш да го знаеш. Еми как? Едното е Белгия, другото нон-стоп седи на компютъра. Аз какво? Интернетна страница ли си направя? Интернетна, се казва. Зара е нормално 16 годишно момиче. 16? 16? Чак сега ми казваш. Си. Ми защо не ми приброи свещичките на тортата? Ото малко момиченце. Ще почне да се базика с някакви... Господине, успокой се, Заре, добро дете. Добро дете. Знаеш, че днес изритах един от стаята, защото реших, че иска да я оборудва. Не. Спокойно разбрали сме се. Когато ще го прави за първи път, ще ми пусне празен СМС. Така се кове доверието. С друго доверие. Абе, да не се окаже, че доверие не доверие, тя си се кове.
вратата, ще затвори вратата, моето момиче става течение. Добре, че баща ми е такъв идиот. Заря е била на дискотека! Заря е била на дискотека! Анастасия! Заря е била на дискотека! Ох, Костадина, какво ще се разкрещяваш? Ще събудиш детето. Съмнявам се, детето току-що прекоси целия хол из дохарана като за нощен живот. А дали е възможно да си сънувал? Абе, прибра си пред мене, бе, жена! Ами, що не я спря? Ей, сега ще отидем и всичко си признаем. Стави детето. Ще си признай. Мамче, какво става, бе? О, Заринка. Нищо, мами. Баща ти леко полудява. Мам! Лягай. Започвай да сънуваш. И ако още веднъж по нощите си се разкрещял, ще спиш на двора. Коци, ако не виждаш, добре да ти вземе ни очила. Ти, ако щеш, вярвай, ако щеш, не дай, аз знам какво видях. Успокой се, Зара не ходи по дискотеки. Ама не знам къде ходи, къде не ходи, ама не е чиста работата. Аз излизам. Не, чакай малко. Мога ли да го питам къде? На кино. И какво ще гледаш? Нещо за един вампир или върколак. Абе, не си много сигурна, Майя. Плените са готини и други. Готини? Едно време се страхувахме от вампири, а сега вие ги обичате. Коци, защо ли ни разкажеш още една приказка за детството си? Така, Зара ще изпусне филмчето. Приятно филмче, Зари. Мерси. Айде, успокой се, де. Успокой се, мърси. Стегнала! Стегнала! Get down with the fever of the dance hall. Боже, колко грозота има по този свят. Ти пък на какво си се направил? Стил? Класа? А? И къде ще ходиш? На забава в клуба на пенсионера? За твое сведение отивам в най-елитарната дискотека в центъра. Що ще пиеш път? Те и там гаджетата не харесват гноми. Буенос ночес. Буенос Айрес? Бъква не вдява български. Ама има супер яко дупенце. Автарусус юзус! Аливидерчи смутаняче. Оле, как живеем с това нещо? Хайде, няма ли да лягаш вече? Не. Има още 10 минути. Искам да видя Зара кога ще се прибере. Какво говорихме? Как се кове доверие? Ти твоето доверие си го кови както си искаш. Аз имам мой начин. Всяко нещо има правилен начин, грешен начин и твоя начин, който е възможно най-грешен. А, ето. Слъжай по душа дали мирише на цигари и мъжки парфюм. Какво правите, бе? Умирате от скука, нали? Знам, ей така питам, че ме кеф. Между другото, коца дъщерята ти... Айде, не казвай нищо за дъщеря ми да не се спънеш по стълбите, джудже.
Джема, с какво девойче, а? Добре, че не знае български. Имаш ден преди Надо, като разбере какъв загубеняк си. Одобрявам. Какво одобряваш, бе, да не си генерален директор? А, я стой, стой, чакай, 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 стой тук. Баща ми, какво правиш? Не миришиш на кино? И как точно мириш киното? Не знам точно как, но не така. Какво гледа? Забравих. Нали беше преди половин час? Филмът беше тъп, върху лакът за клавампират и забрави да му забия кол в сърцето и следва предложение. Усещаш ли, че това са пълни тъпоти? И нали аз това казах преди малко? Айде леко. I'll be the same. Как мога да живеете така? Еми, който си го може, си го може, бе, Сисо. Абе, аз вчера нали тръгах нещо да ви разправям на вас, котото. Видях дъщеря ви бар. Зара. Е, другата вещерка, нали е Белгия. Зара в бар. Да? Беше се нагърчила с един мали направо... Измисляш си. Да, знам, че няма ми повярваш. И затова съм се подготвил и имам снимка. Зара! А защо ти позира не се е скрила? Еми, щото явно в главата се е метнала на баща си. Райчо, Костадин не трябва да разбира за това. Нали? Окей. Okay. Окей, Сисо. Така и така ще пазим тайна от него. Що тогава да не правим джиджи-биджи? Ще фасна! Добре, бе, аз само да питаме. Изчезни! Аз опитах с добро, ма ти не щеш за това, да ти лошо. Изчезни! Ще переш и ще ми готвиш, иначе показвам снимката на... Коцто. Изчезни! Оли, не го понасям той. Ще му переш, ще му готвя, няма да правим секс, ми то се едно сме женени. Опа. Къде отиваш? Ами на кино. Какво ще гледаш? Ами продължението на филма от вчера. Много бързо го направиха. Еми то така вече. Съвременните филми не си губят времето. Лъжиш ли ме? Не. Добре. Добре. Приятно гледане. Абе, аз май наистина съм сънувал вчера. Ще видим тая работа. И сега къде тръгна? Нали? Някакво доверие ковяхте. Проверката си остава висша форма на доверие. Опа! Какво имаме тук? Няма да ми повярваш. Намерих плик пълен с дрехи вътре в храстите и просто не се държах да не ги пробвам. Право си, не ти вярвам. Ало, мамче, аз... Моля те, Зара, не се хаби, не съм баща ти. Няма да ме заблудиш. Добре, хвана ме. Ще излезе за малко, ще се прибира на време. Никъде няма да ходиш, госпожичке. Видя ли са те да висиш по баровете с някакво момче? Гадже ли имаш? Вие дърдите на всичко много обичате да слагате име. Не ми е гадже, приятел, че ми е. Приятел за секс? Правите ли секс? Да, непрекъснато. Даже и сега правим. О, я не ми се прави на умна. Наказана си. Никакво излизане, докато не ме запознаеш с момчето. Никато те запознае какво? Ами ако ми хареси, наказана малко. Ако не, оставаш вкъщи за цял живот. Лизи. Е, Зара, защо се прибра? А, оказа се, че се объркала. Нейни филм не го давали вече. Е, много. Так му се наспия най-вечер. Коци, с Зара решихме, ще доведе утре гаджето си вкъщи.
Има гадже. Супер. Ще го пречукам със сопа. Ще се държиш по-европейски. Добре. Ще го пречукам със стик за голф. Мамо, къде е татко? Сигурно е в офиса, прави се на заед. Мамо, да ти представя. Това е приятелят ми Жорж. Наполовина българин, наполовина французин. О, колко приятна комбинация. Бонжур. Un grand plaisir de country. О, уи, уи. Е, момче, какво ще кажеш? Вие къде учите? Той учи в английската гимназия, като задочно завършва химическата, математическата и икономическия колеж. О, много впечатляващо. Тя, Зара, не обича да учи, но те противоположностите се привличат. Е, имам ли одобрението ти? От мен да, но трябва да го представиш на баща си. Костадин. Ела, Жорж. Ох, вуа! Французи в къщата. Трябва да направя спагети. Тати. Тати, искам да те запозная с приятеля ми. Това е Борислав. Но всички му викат Бацето. Е, вот, Бацето. Пиче на пичуват. Я се обърни. Я пак се обърни. Това момче ли си някакво хоби? Да. Бирясва, кибичи и рибарства. Браво. Браво. Пичо на пичуват. Е, тати. Одобряваш ли го? Да. Но преди това е в едно последно изпитание. Ти пробвал ли си менгеме? Зара, излез. Не мога да повярвам, че баща ти ми смачка пръста с мен, гемето. Е, стига да е, нали поне ти кажа, че си мъж. Мерси, че ми помогна с схемата. Вече пак ще мога да излизам. Мерси, мерси. Останах без ръка. И добре, айде да печелиш една целувка. Ама не сега, друг път. Магаджето на Зара страхотен, нали? Такова добро момче. Точно. Мъж на място. Толкова умен. И какъв финес само. Финес, ама... Рева на менгемето. Никой не е по-голям от мен, гемето. Пък е ученолюбив. Да. От такива бири и риби, къде ще му става време за глупости? Не, учи няколко специалности. Ако всеки вид специалност е напитка, но сега да е магистър. Най-хубавото е, че е наполовина французин. Той е французин. Ако е французин, аз съм китаец. Какво има жонка? Какъв Жорж, бе, си си? Бацето! Чакай да не си се объркал нещо. Русото момче е с костюма. Да, бе. Тя, ако ми беше довела такъв пендълсон само, говоря за мъжки мъж. С коса, с карирана риза. Е, как при мен е бил руси спретнат, при теб с дълга коса?
Костади, не сещаш ли се за какво става въпрос? Зара! Получих празен СМС от Зара. Лошо ми. Ще припадна. Майтап бе, Уили!